прогнозата за времето. Утре над по-голямата част от страната ще е облачно и дъждовно. На места в централните и източните райони от Южна България количествата ще са между 40 и 60 литра на квадратен метър. Ще има и грамотевични бури и градушки. Ще духа умерен до силен северозападен в Източна България югоизточен вятър. Температурите ще се понижат и ще са между 20 и 25 градуса. По Черноморието ще е ветровито, предимно облачно и с валежи от дъжд. Максималните температури там ще са от 22 до 24-5 градуса. В южните райони се очакват значителни количества дъжд, придружени с грамотевици. Ще бъде и ветровито, с минимални стойности от 14 до 17 градуса, а през деня ще бъде между 20 и 25. В София 21 градуса. Планините ще бъде предимно облачно, ветровито и дъждовно, на много места с грамотевични бури. Ще духа умерен и силен северо-западен вятър. Над по-голямата част от Пиренейския полуостров ще бъде слънчево. Краткотрайни валежи и грамотевици ще има само в северо-източните му райони. Слънчево ще бъде и над по-голямата част от Франция, като валежи и грамотевици се очакват в крайните и източни райони. Краткотрайни валежи с грамотевици ще има и в района на Алпите, централноевропейските страни, Полша, Украина и Европейска Русия. У нас в понеделник облачността ще е променлива, над източните райони често значителна. На места отново ще превали краткотраен дъжд. Ще остане хладно за периода с максимални температури между 21 и 26 градуса. Във вторник на много места, главно в Южна България, ще има валежи от дъжд. Ще остане ветровито и хладно. В сряда вероятността за валежи значително ще намалее, а температурите слабо ще се повишават. В четвъртък ще преобладава слънчево време без съществени валежи. Вятърът ще се ориентира от юг и повишението на температурите ще продължи. Такава е нашата прогноза. Останете с TV+.